Кога може да очакваме пика на горещото време за България? Има ли вероятност от нов абсолютен температурен рекорд за страната ни и кога евентуално може да усетим захлаждане? Тук съм отворил сайта на weathercentralia.d и съм подбрал картата с температурата на 850 хектопаскала, което е температурата на височина около километър и половина над морското равнище. Ето тук на 17 юли може да видим, че пика на жегата е точно над Гърция и над България. За България това се очаква да бъде най-горещия ден и именно в този ден може да имаме температури над 40 градуса. Тази прогноза от GFS е доста екстремна, защото ако имаме такива температури на километър и половина над морска височина, т.е. температури около 28 до 30 градуса, това означава, че приземните температури ще бъдат над 40 градуса. И ако отидем сега на картата с температурата на 2 метра над морска височина и селектирам картата с Балканите, с Италия и Балканите, може да видим, че GFS модела симулира температури от 41 дори до 45-46 градуса. Което ако се запази в следващите дни, означава, че ще имаме шанс да подобрим абсолютния рекорд за България, който е 45,2 градуса, който е измерен в Садово, но все пак имаме 5-6 дена до 17 юли и има доста време тази прогноза да бъде смекчена. Отделно от това, другите модели не дават чак толкова високи температури, както GFS модела. Те дават температури около 41 до 42 градуса, което е по-вероятното да се случи от 41 до 42 градуса. Но все пак ще следим дали няма да се получат и тези екстремни температури. А сега за тенденциите за захлаждане. Основните модели в последните дни загатват, че около 19-20 юли може да имаме захлаждане на времето, но това захлаждане няма да бъде много сериозно и се очаква да бъде за около 2 дена. В последствие по-сериозно захлаждане е възможно да имаме след 25 юли, но вече отиваме твърде напред във времето. За момента жегата продължава и ще бъде доста силна, а в последствие ще трябва да изчакаме и да потвърдим точно кога ще бъдат захлажданията и колко силни ще бъдат те.